أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآكبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Скъпи братя и сестри, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Слава на Аллах Азза ва Джал, Господаря на световете, онзи, който въздигна небесата без подпори, онзи, който разтла земята, върху която ние да се движим, от която да се препитаваме, онзи, който се нарече с най-прекрасните имена и качества, както в свещения Коран, така и на езика на Мухаммед, салаллаху алейхи ва селям. Слава на Аллах Азза ва Джал, онзи, от който не обягва нито едно наше слово, нито едно наше дело, Ер-Ракиб, Ел-Алим, наблюдаващият, всезнаещият, всечуващият. Слава на Аллах Азза ва Джал, който отреди да се съберем тази вечер, една прекрасна вечер, нощта срещу петък, в която има берекет, в дом от неговите домове, за да го споменаваме, за да го възхваляваме, взаимно да си напомняме за тази прекрасна религия и да се здобиеме с неговият рахмет и следователно и с неговият дженнет. Аллах да бъде доволен както от имама, така и от настоятелството за поканата. За мен е чест да бъда сред вас, сред млади хафъзи, стари хафъзи, да изкажем и саляту салям за любимият ни пратеник, последният пейгамбер Мухаммед, син на Абдулах, онзи, който Аллах го изпрати да бъде образец, да го следваме, както в ибадета, така и в семейния живот, така и в взаимоотношенията между хората. И несъмнено всяка една негова стъпка е важна за нас, за да сполучим тук на земята и след това на ахирета. Несъмнено всички ние сме свидетели как днес светът е в една голяма криза, в една голяма деградация, в една апатия. Хората се лутат, въпреки че имаме всичко, често пъти човек е нещастен. Често пъти човек изпада в грехове, малки и големи, явни и скрити. Несъмнено живота, който наблюдаваме, е изпълнен с престъпления. На всяка секунда, на всяка минута в света се извършват много престъпления, убийства, зина, кражби. Дори в Европа, която често пъти обожествяваме и на която се възхищаваме и даваме за пример, въпреки големият контрол, като град Лондон, например, градът с най-много камери в света, на всяка улица, на всяко кише има камера. Има полиция, униформена и неуниформена, и въпреки големият контрол има постоянно престъпление. И хората си задават въпроса защо. Ако не мюсюлманите не могат да намерят отговор на този въпрос, то ние мюсюлманите имаме. Аллах Азза ва Джал ни дари с безброй блага. Както казва, колкото и да се опитвате да преброите благата на Аллах, неаметите, няма да може да ги преброите. Първият и най-главен дар към нас, това е имана. Това е вярата. И след това онези морални качества, с които се окачествява пейгамбера, салаллаху алейхи ва селям, и ако ние стриктно се придържаме към тях, ще спечелим и тук, ще спечелим и на ахирета. Но каква е причината
толкова много престъпления да има. Успоредно с имана Аллах Азза ва Джал ни е дал едно качество за съхранение. Едно качество, което ние сме изгубили, и ако ние се умеем да го приложим в нашия живот, ще достигнем големи успехи, както в индивидуален план, така и в семейен, така и в обществен. Затова тази думичка, която ще ви спомена за нея, малка думичка с огромно значение, от която имат нужда мюсюлманите, както тук, така и в София, така и в Англия, така и в Арабия, да осъзнаят и да приложат. И това е думичката Ел Муракабе. Думата Муракабе в арабски език, в езиково значение, означава наблюдение и контрол. Но що се отнася в терминологията, в шерията, учените дават едно много приятно или една хубава дефиниция, която гали сърцето. Казват, Муракабе означава илмул калби бикурби рабби. Знание на сърцето за близостта на Създателя. Вижте, знание на сърцето за близостта на Аллах Азза ва Джал. Затова тази вечер ще започна с една случка с един достоен човек от Табиин, който се казва Малик ибн Динар. Един ден отишъл при един ковач със старо желязо и искал от това желязо ковача да го преработи и да направи това, което иска Малик. Всички ние знаем, че този занаят, тази професия е древна. Човек се нуждае от търпение, от умение, защото винаги борави с огъня. Ковачът взел старото желязо, поставил го в пещта, нажегал с мехът, до там, че желязото почервеняло, станало ярко червено. Тогава този ковач бръкнал с ръката с голи ръце, хванал желязото, изкарал го и започнал да го обработва, да го прави в такъв вид, в който иска клиента. Всички ние зимата, когато сложим ръката на радиатора, има малко по-голяма температура, не може да стоиме дори половин минута. Но този ковач вкарва ръката без да има ръкавица, без да има нищо, хваща това желязо, което е ярко червено от голямата горещина и го изкарва и го обработва. Малик ибн Динар гледа и се чуди. И казва, несъмнено с тебе има някаква случка и непременно ще ме известиш. Той му казал, илейке анни, пази се от мен. Казва, няма да си тръгна от тук, докато ти не ми разкажеш какво става с теб. Тогава този ковач казал, аз ще ти кажа, при условие, че няма да разказваш на никой, докато аз не ти позволя. Тогава той казал, имаш ми думата. И ковачът започнал да разказва случката. Казва, аз живеех в едно населено място, имах праведен съсед, много добър комшия, мюсюлманин човек. Един ден имаше нужда да пътува и каза, ей съседе, ей комшо, аз ще ме няма известно време, ще оставя пари в къщи и моето семейство не ги оставям на друг след Аллах, освен при тебе. Грижи се за тях. Той е казал, поеми си пътя, това е моя работа. И всеки ден отива, тропа на вратата, вратата се отваря и жената казва, купи ни днеска, еди какво си. Той взима, купува, тропа на вратата, оставя продуктите и си тръгва. Ден, 2, 3, 5. Един ден, казва ковача, когато отидох, вратата беше леко открехната. И надникнах вътре, казва, и видях жена, която не бях виждал досега. По-красива от нея не бях виждал. И попадна отровна стрела върху моето сърце. Стрела от стрелите на шейтана. Казва Аллах Азза ва Джал, وَكُلِّ الْمُؤْمِنِينَ يَغُدُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ. И кажи на вярващите да свеждат своите погледи. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. И да пазят своите полови органи.
Учените казват, най-големият щит за половия орган е кога? Когато човек се умее да опази погледа. Затова един от сахабите Екра, ради Аллаху ан, казва, попитах пратеника салалаху алейхи веселям за случайния поглед. Казва, феемерани, заповяда ми пратеника салалаху алейхи веселям да отклоня своя поглед. В друго предание казва Хазрети Али ради Аллаху ан, казва, пейгамбера салалаху алейхи веселям ми каза, Али, не следвай поглед след поглед. Първият е за теб, вторият не е за теб. Тоест, когато един човек върви някъде и случайно погледне, първият поглед е извинен, но вторият вече той е с умисъл, за което всеки един човек ще носи отговорност. Затова казва Аллах азза ва джал в този аят, и кажи на вярващите да свеждат своите погледи. Ковачът продължава с случката и казва, когато видях тази жена, направо ме плени нейната красота и аз влезнах вътре и започнах да настоявам. Тя започна да се отбранява. Но когато видя, че не може да се справи с мен, разбра, че след Аллах нищо друго няма да я спаси, освен някаква хитрина. Тогава тя казва, нарича го на име, фулян, последвай ме. Той е последва от стая в стая, стига до една малка стая и тя казва, ще бъда твоя, когато изпълниш няколко неща. И той с радост, с желание казва, да, слушам. Казва, затвори всички врати. Затвори ги. Казва, затвори прозорците. Затвори ги. Спусни завесите. Спусна ги. Казва, всички врати ли затвори? Казва, да. Тогава тя отвръща, казва, има още една, ако успееш и нея да затвориш, аз съм твоя. И той в голямата радост и желание казва, коя е тя? Тогава тя се обръща и казва, вратата между нас е Аллах Теаля. Ако успееш да затвориш и тази врата, аз съм твоя. Тогава този човек, когато му припомнили за Аллах, когато се упомнил, веднага на часа се разкаял. Казва Аллах Теаля в друг аят, Инна лазина такау, иза месехум таифу мине шейтани тезекеру, фе изахум мобсирун. И когато натрапливо видение от шейтана сполети онези, които вярват, онези, които се боят, те се упомнят и ето ги зрящи. Тогава той се упомнил в този момент, спомнил си за Аллах, че Аллах е всевиждащия, Аллах е наблюдателя, и видял, че не може да затвори вратата между него и Аллах, тогава се разкаял, обърнал се към тази праведна жена и казал, аз няма да ти навредя, обаче ще те помоля за една услуга. Тя казала каква? Казва, направи дуа за мен, ти си праведна жена. Тогава тя вдигнала ръцете и казала, моля се на Аллах Теаля да те опази от огъня и на дюнята и на ахирета. И тогава казва ковача на Малик ибн Динар, това, което виждаше и Малик, че огъня не ме гори, казва, това е от дуата на тази праведна жена и се надявам и се моля на Аллах Теаля тази дуа да ме сполети и на ахирета. Несъмнено това са хора, които, както казваме по-нашему, евлия. Човек с истински иман и Аллах му дава това да се случи, заради какво? Че когато му беше припомнено, че Аллах го наблюдава, той се упомни. Несъмнено човекът е слаб. Всеки един от нас изпада в прегрешения, слова, дела. Често пъти изпадаме в неща, които Аллах не обича и не иска да слуша от нас. Затова и Мухаммед салалаху алейхи веселям казва, Куллю бени Адем хатта, всички Адемови синове изпадат в грях. Казва, но най-превъзходните грешници са онези, които веднага се покайват. Всеки един човек от нас, случайки тази случка, може да си извлече поука и мъдрост. Защото човекът е слаб. Човекът често пъти изпада в грях. Но когато човек се настани истински, думичката муракабе, че Аллах те наблюдава от 7-те небеса, тогава това те възпира от много неща.
Ние не сме пратеници или пейгамбери. Нямаме исмет или непорочност. Тя е присъща само за пейгамберите. Но човек, разбирайки това качество, ще спести много от греховете, които ги върши. Затова казва Аллах Азза ва Джал: "Ва куллу сагирин ва кабирин мустетир." Казва, и всяка една малка добрина ли, злина ли и голяма, всичко бива записвано. В друг аят Аллах Азза ва Джал, описвайки съдния ден, казва: "Ва удия ал-китабу фатарал муджримина мушфикина мимма фихи ва якулуна я вайлатана ма ли хазал китаби ла югадиру сагирatan вала кабирatan илля ахсаха." И на съдния ден, казва Аллах Теаля, когато бъде поставена книгата пред всеки един, тогава престъпниците ще бъдат в уплах от онова, което ги чака, и ще кажат: каква е тази наша книга? Не е пропуснала нито някакво малко дело, нито голямо. وَوَجِدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَزْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. И тогава ще намерят всичко, което са вършили пред тях в книгата, и казва Аллах Теаля, никой няма да огнети. Извършил си добро, записано е. Извършил си зло, също е било записано. Затова един от големите учени, Фудейл ибн Ияд, рахимахуллах, казва така: "Отърсете се от малките грехове преди големите." Защото често пъти човек казва: "Елхамдулилlah, аз кланям, аз говея, аз ходя на джумая", и пренебрегва малките грехове и ги извършва. Но често пъти каруцата се обръща от малкия камък. Голямата планина е събрана от малки камъчета. Затова и пратеника Мухаммед салалаху алейхи ва салям казва: "Предпазвайте се от онова да не пренебрегвате малките грехове." Казва, наистина те се събират върху раба, върху човека и може да го погубят. Един от големите учени, Билял ибн Саад, казва: "Не поглеждай към нищожеството на греха." Казваш, този грех е малък, няма проблем. Казва обаче, погледни към величието на онзи, към който грешиш. И от тук някои учени казват, че всеки грех спрямо Аллах е голям. Но естествено, Ехли Сунна вал Джама казват, греховете се разделят на малки и големи. Аллах Азза ва Джал в хадис кудси казва: "Я ибади, иннама хия а'малукум, ухсиха лакум ва уаффикум ияха." Ей, мои раби, наистина това са вашите дела на съдния ден. Казва, аз ви ги запазих и сега ви ги представям. Фемен уеджеда хайран фелияхмедилlah. Казва, и който намери добро в своите дела, нека да прославя Аллах. А който не намери добро, феля елю менне илля нефсеху. И да не порицава освен себе си, никой друг. Казва Аллах Теаля: "Ахсаху Аллаху ва насуху." В този аят Аллах Теаля ни намеква и предупреждава, че Аллах запаметява, запечатва всичко, докато ние го забравяме. Следователно, един човек, когато реши да си направи ревизия назад, аджаба вчера какво направих, колко добри дела и колко лоши, може да ги пресметне, да ги запиша. Онзи ден, преди една седмица, преди 10 години, в комунизма какво съм правил? Човек забравя. Хората забравят, но Аллах не забравя. И всичко на съдния ден ще бъде изложено пред теб от минутата на твоето пълнолетие до секундата на твоята смърт. Всичко, което си вършил, на съдния ден ще ти бъде изложено на тефтер. Казва Аллах Теаля: وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا اقْرَأْ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ عَلَيْكَ حَسِيبًا. Казва, и на съдния ден ще му бъде изкарана книгата меншура пред него и ще му се каже, че ти си твоята книга, достатъчен свидетел срещу теб, твоята душа, ти самият. Затова един от големите учени, Раби ибн Хузейфа, разбирайки този аят, и когато четеше аята "Кирамен катибин
я'ламуна ма теф'алун. За двете мелейкета, за праведните писари. Инна алейкум лахафизин. Когато станеше сутринта, вдигаше главата и казва: Аллахови мелейкета, записвайте. И почва Субханаллах, Елхамдулиллах, Ла илах иллаллах. Знае, че с неговото събуждане мелейкетата започва да записват и той следователно ангажира мелейкетата, които записват добрите дела. Трупа хасенат или добрини за ахирета. Друг от праведните халифи, Хазрети Омар, известните думи, които казва: Хасибу енфусекум кабле ен тухасибу. Казва: правете си равносметка на вашите дела, преди да ви бъде направена. Уазину аамалекум кабле ен тузану. И си премервайте, претегляйте делата, преди да бъдат теглени. Ел йауме амел биля хисаб, вагарен хисаб биля амел. Казва: днеска имате възможност да вършите дела, без никой да ви прави равносметка. Днеска правиш добро или лошо, никой не ти прави равносметка. Казва: но утре на ахирета ще има равносметка, без да имаш възможност да вършиш праведни дела. И пак се връщаме на този голям учен Фудейл ибн Ияд рахимехуллах, казва: наистина на съдния ден ще се избави онзи човек, който си прави равносметка на скъперник. Когато един човек тук на земята е скъперник, голям скъперник, какво прави? Даваш му 5 лева за седмицата, той изкарва с тях месеца. Пести ги, крие ги. По същия начин, ако човек си прави равносметка на делата, на съдния ден ще му бъде лека равносметката. И обратно, когато един човек не си прави през деня равносметка, или на края на седмицата, или на края на месеца, или на края на годината, несъмнено неговата равносметка на съдния ден ще бъде много по-жестока. Абдуллах ибн Аббас, ради Аллаху ан, този велик сахабин, обръщайки се към неговите ученици, казва: уплахът е по-голям и по-велик като грях от грехът, дошъл в последствия. Какво иска да каже с тези думи? Че когато един човек е готов да извърши някакъв грях, чува, че вратата се тропа или някой влиза случайно, той се сяпка. Казва: този уплах е по-голям като грях пред Аллах, отколкото самия грях, който ще извършиш. Защо? Казва: защото ти се притесняваш от човека, който влиза и се възпираш от това дело, а в същото време не се притесняваш от Аллах Азза ва Джал, който те е създал, който ти е дал препитание и който те наблюдава денем и нощем. Не даваме на Аллах Азза ва Джал нужното величие. Казва Аллах Теаля: وَمَا لَكُمْ لَا تَرْجُونِ لِلَّهِ وَكَارًا. Абдуллах ибн Аббас, тълкувайки този аят, казва: какво ви става да не възвеличавате Аллах с истинското му величие? وَمَا كَدَرُوا اللَّهَ حَقَّ كَدْرِهِ. И не оцениха те Аллах с истинското му величие. إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. Наистина Аллах Теаля е силен, всемогъщ. Затова, скъпи братя, имаме остра нужда да разберем истинското муракаба. Човек да има чувство, че Аллах Теаля постоянно го наблюдава, че Аллах е Ер-Ракиб, наблюдаващия, Аллах е Ел-Алим, всезнаещия, Аллах е Ес-Семия, всечуващия. Θεубан, ради Аллаху анху, един от сахабите, казва, предавайки думите на пратеника салаллаху алейхи васелям: на съдния ден ще дойдат хора с планини от севап. Казва обаче Аллах ще ги стори хеба менсура, на пух и прах. Казва: я Расулуллах, опиши ни тези хора, да не би ние да сме като тях, да се предпазиме, какво толкова са направили. Тогава той се обръща и казва: ей, Θεубан, не са ли те ваши братя, от вашата кръв, от вашето племе, хора сред вас са? Казва: я Расулуллах, какво толкова са направили? Казва: те са хора, когато останат насаме с греховете на Аллах или забраните на Аллах, те ги нарушават. Тоест пред хората кидис, светец,
Казва, когато остане насаме, остава като иблис. Следователно, причината Аллах тя да унищожи твоите добрини, които са както планини, какви са? Когато човек остане насаме с греховете на Аллах, ги нарушава. Казва, никой не ме вижда, няма проблем. Затова, скъпи братя, Ел-Муракабе идва след имана, след вярата. Да усетим истинската близост на Аллах Азза ва Джал, истинската боязън. Казва Аллах Теала, нахну екрабу илейхи мин хаблил варид. Ние сме по-близо до него, отколкото е шийната артерия или вените, които се движат по него. Аллах Теала е близко до всеки един от нас с неговото знание, с неговото зрение, което не подобава на нищо. В друг аят казва я'ламу сирра ва ехва. Казва, думичката сир е диалог между двама, които се шептят и на 1 метър този до тях не може да ги чуе. Аз и мама си говорим тихичко, първия саф не мога да чуя. Това означава сир. Казва я'ламу сирра. Аллах знае този диалог ва ехва. И онова, което се крие в сърцата, онова, което човек само си мисли. Никой друг не го знае, освен Аллах Азза ва Джал. Затова, когато говориш, винаги трябва да знаеш, че Аллах те слуша. Когато вършиш нещо, винаги трябва да знаеш, че Аллах те наблюдава. Дори когато мислиш, винаги трябва да знаеш, че Аллах знае и твоите помисли. Ролята на меликетата каква е? Те са творения на Аллах, които са упълномощени да записват нашите дела. Деска в Лян Кишият извършил добро дело, записано. Извършил лошо дело, записано. Обаче Аллах, освен това, знае и ниета. За какво ние аджаба сме извършили това дело? Никой, освен Аллах, не знае намерението на човека. Затова в една от сурите казва Аллах Азза ва Джал: ефела я'ламу иза бу'сира ма фил кубур ва хуссила ма фис судур инна раббахум бихим йауме изилля хабир. И не знаят ли те, когато бъдат разтворени гробовете и бъдат разтворени гърдите на човека, инна раббахум бихим ля хабир. Наистина, техният господар спрямо тях е хабир, сведущ, знае всичко, което се е таяло в тези сърца. От тук виждаме, че муракабе, това е една думичка, която ние трябва да разберем истински. И когато ние осъществим, ще заменим нашите злини с добрини, които ще премахнат. Казва Аллах Теала: иннел хасанат изхибне сейят. Наистина добрините премахват злините. Ислямската история ни споменава случай с един достоен сахабин, младеж, Абдулах ибн Хузафе. Когато отиде с една рота на разузнаване към земите на Византия, попадна в плен и той и неговата рота. Тогава началника на византийците казва: докарайте ми тези пленници, защото вече беше чул, че е излезнал пратеника и беше чул за предаността, вярата и принципите на неговите сахаби. Казва: аз искам да видя дали действително това отговаря на истината. Карат ги и казват: кой е вашият водач? Абдулах ибн Хузафе. Един младеж, който може би не превишаваше 20-23 години, млад, силен. Тогава този цар реши да го изпита и казва: Тенесър, приеми религията ми. Казва: в никакъв случай. Казва: приеми религията ми и ще те освободя. Казва: в никакъв случай. Казва: приеми религията ми и ще ти дам половината управление. Той казва: дори да ме дадеш и твоето управление и управлението на бащите ти, аз няма да оставя религията на Мухаммед. Казва: тогава ще те убия. Казва: убий ме. Царят видя принципи в този младеж. Започна с нова тактика. Казва: затворете го в килия. Ден, 2-3 гладен. И свитата казва: той ще умре от глад. Казва: спокойно. Поднесете му храна. Каква храна? Алкохол и свинско. Той не взема. Царят отива и казва: защо не едеш?
казва: ти много добре знаеш, че моята религия ми позволява, когато е дарура, крайно положение, да консумирам от онова, което е харам, за да спася душата си. Аллах ми го разрешава. Обаче, за да не злорадстваш ти срещу исляма, аз няма да ти угодя. Царят отново се възхити. Пробва с втора тактика. На шейтана методите са едни и същи. Вижда го млад, красив, силен, казва: докарайте най-красивата жена в земите на Византия. Карат и казват: ако ти успееш да го прелъстиш, за тебе ще има това и това. Тя влиза в килията, започва да се кълчи, да се сваля, той свел главата и изобщо не гледа. Час-два тя излиза ядосна и казва: не знам при кой сте ме вкарали, дали при мъж, дали при камък. Той не погледна към мен и не разбра дали съм жена, дали съм друго. И тук не успя. Изкарва го и казва: приеми религията ми или сега ще те убия. Казва: в никакъв случай. Нарежда да докарат един голям казан, слагат олио, нагорещяват казана и казва: ако не приемеш моята религия, ще те вкарам в казана. И доближава го, тогава Абдулах се разплакал. И царя казва: сигурно се разчувства, дай да го питам. Казва: ще приемеш ли религията? Казва: не. Казва: тогава защо плачеш? Казва: плачам, че имам само една душа. И сега ще ми отнемеш. Искаше ми се да имам души, колкото са космите по тялото, всички те да ги дам заради Аллах и пак няма да оставя религията на Мухаммед. Тогава този цар видя, че с този младеж няма да излезне на глава, както казваме по-нашему, и казва: целуни ме по главата и ще те освободя. Но той пак, като водач на тази група, казва: ако освободиш и моите другари, казва: обещавам. Тогава той стана и го целуна върху главата и ги пусна. Стигайки случката до Медина, Хазрети Омар събра, когато беше халиф, събра хората в джемията и казва: задължение на всеки един от нас да стане и да целуне главата на Абдулах ибн Хузафа. Стана и пръв е целуна. Друг момент ни разкрива Коран Керим за един достоен пратеник, чието сура носи неговото име, Юсуф алейхиссалям. Когато Юсуф алейхиссалям отиде в царството, когато жената на фараона искаше да го прелъсти, Коран Керим какво ни казва? وَغَلَّكَتِ الْأَبْوَابُ وَكَالَتْ хейтелек. Залостиха се вратите и тя казва: хайде сега, мой си. Той какво каза? Мааз Аллах. Аллах да ме пази. В друг аят какво казва? Каля рабби сиджну ахаббу илейя мимма тад'унани илей. Казва: я Рабби, затвора е по-предпочитан за мен от това, което тя ме призовава. Абдулах ибн Хузафа какво го възпря да не извърши този грях? Някой ще каже: той е сахабин. Да, сахабин. Обаче и той е човек като нас. И той е мъж. И той е младеж в силата на младостта, в страстите. Далече от ислямските земи, в затвора в Византия, на тъмно. Жена пред него, никой не го вижда. Обаче факта, че Аллах е Ер-Ракиб и го наблюдава, това го предпази да извърши този огромен грях. И затова каза пратеника салаллаху алейхи ва салям, хадис известен на всички нас: 7 групи хора на съдния ден ще бъдат под сянка, която Аллах ще сътвори. Една от тези групи кои са? Човек, който го е поканила млада, красива, интелигентна, авторитетна жена, казва: инни ехафуллах. Наистина аз се страхувам от Аллах. Наистина, казва Аллах азза ва джал: кул инни ехафу ин асейту рабби азабе йомин азим. Наистина аз се страхувам, ако извърша грях спрямо Аллах, от огромно наказание на съдния ден. Затова, скъпи братя, може да вземем поука от този велик сахабин. Често пъти днес мюсюлманите,
когато е в такава среда, кланя, говее, изпълнява, предпазва се, когато напусне Мадан, за него отпада намаза, отпада уруча, харама му ставя хелял. Тук служи на Аллах, в Европа забравя за Аллах. Тук Аллах те наблюдава, в Европа не те наблюдава. Не. Където и да отидеш, на която и точка на края на света да отидеш, Аллах те наблюдава и денем и нощем и по всяко едно време. Кога и как се осъществява муракаба? Учените казват основно в три неща. В словата, в скритите помисли и в нашите дела. Що се отнася до словата, казва Аллах Теаля: «Вама елфизу мин каулин илля ледейхи ракибун атид». И няма момент и една дума да изрече човека и при него да няма какво? Готов надзорник. Мелейкето чака. Когато ние мислим, колкото и да мислим, каквото и да мислим, Аллах не ни съди за нашите мисли. Но когато тази мисъл дойде до устата и ние изречем, мелейкетата веднага я записват. Следователно, всеки един човек трябва да си прави равносметка на думите. Който вярва в Аллах и в съдния ден, нека да каже добро или да мълчи. Втория момент на муракаба е в нашите помисли. Казва Аллах Теаля: «Я'ляму хаинатил а'юни ва ма тухфи судур». Аллах Теаля знае скрития поглед. Какво означава скрития поглед? Когато ние стоим заедно, говорим си, мине някаква жена, погледнеш и веднага връщаш погледа, аудиторията може да не те усетила. Този скрит поглед е секунда. Но Аллах Азза ва Джал го знае. «Ва тухфи судур» и всичко, което се крие в нашите гърди. Третия момент на муракаба, това е в нашите дела. Казва Аллах Азза ва Джал: «Еллези яраке хине текум». Аллах е онзи, който те наблюдава, който те вижда, когато ставаш. Ставаш за намаз, ставаш за работа. Аллах Теаля те наблюдава. Тази идея, когато се настани в твоето сърце, дори да бъдеш най-обикновеният човек, да не си химик, физик, астронавт, астроном, ще усетиш сладостта на вярата и щастието. Абдулах ибн Омар отива в пустинята и вижда един човек пасе овце. Първо, този човек е далече в пустинята, второ е роб и трето, няма никой с него. И казва: «Ей, фулян, дай ми една овца, ще дам еди колко си пари». Казва: «Не». «Ще ти дам двойно». Казва: «Не». Казва: «Защо?» Казва: «Това са на моя господар, на моя работодател». Казва: «Дай ми една, ще ти я плати повече, пък ти кажи, че е изял вълка в пустинята». Както и днеска често пъти работника мами работодател, който му подсигурява заплата, който му подсигурява осигуровка. Остай го това, когато мога, ще лъжи, ще крада. Този човек е роб в пустинята сам. И когато Абдулах ибн Омар казва: «Дай ми овцата, ще я платя двойно», казва: «Ейна Аллах». Къде е тогава Аллах? Аз ще излъжа моя господар. Аллах Теаля как ще го излъжа? Тогава Абдулах ибн Омар се възхищава на вярата на този човек. Той искаше да го изпита. Отива, намира неговият господар и казва: «Искам да откупя и стадото, и роба. Колко пари, толкова. Ето ти ги». Отива и казва: «Ти си свободен заради Аллах и това стадо е твоя». Този човек не знаеше нито математика, нито физика, нито нищо. Обаче имаше вяра, възпитан от малък, че Аллах Теаля го наблюдава. И казва: къде е Аллах? Затова, скъпи братя, от казаните примери може да се извлечеме поука. Другият пример, който ни дава ислямската история, когато Хазрети Омар беше халиф, имаше една традиция: всяка вечер излизаше и обикаляше из улиците на Медина да подслушва. Но не за да слуша крамоли и да ги разказва, да слуша къде има проблеми, да ги реши, или къде има гладни, да им подсигури някаква храна. Слуша диалог в една къща между майка и дъщеря. Майката казва: «Ей, дъще, загаси
свеща и сипи вода в млякото. Вдовица с една дъщеря имали със стока и продават мляко, с това се изхранват. Тогава дъщерята Есма казва: ей, майко, не чули, че Омар забрани подобно деяние? Казва Омар: сега спи, няма да ни види. Тогава тя казва: ей, майко, ако Омар не ни види, господаря на Омар ни гледа. Тогава Хазрет Омар се възхити от този отговор, направи някакъв знак на вратата и си тръгна. На сутринта, когато разбра кой живее там и че това момиче, казва се Есма, отиде при неговите синове и каза: който от вас е готов да се ожени, аз съм му намерил достойна съпруга. Тогава един от синовете казва: аз. Ожениха се, родиха дете, след това от това дете се роди една личност, която личност управляваше 2 години халифата, от 99 до 101. Която личност хазната беше пълна по него време и нямаше на кой да дадат садака, нито закят. Която личност от Багдад до Йемен жена пътува сами и никой ни наврежда. Еманет. Която личност го нареждат 5-тия халиф, а това беше кой? Омар ибн Абдул Азиз. Нещата, които искам да спомена, които са причина ние да увеличиме нашата вяра и чувството за муракабе, на първо място остава кое? Да научим истински имената и качествата на Аллах. Лиллахи л-асмаул хусна фад'уху биха. Аллах тя притежава прекрасни имена, зовете го чрез тях. В хадис шериф каза Мухаммед салаллаху алейхи ва саллям: Аллах тя притежава 99 имена, който ги наизусти и в скоби прилага, работи с тях, ще влезне в дженнета. Затова и хората, които четат повече Корана, четат повече за исляма, тяхната вяра се увеличава. И когато се увеличи тяхната вяра, чувството за наблюдение от Аллах също се увеличава. Затова казва Аллах Тяля в Коран Керим: Иннама яхша Аллахе мин ибадихи ел уламау. Учените хора са онези, които се страхуват най-много от Аллах. Защо? Защото познават истински неговите имена и неговите качества. Когато ние знаем, че Аллах е всечуващ, човека е чуващ, чува на 50, 100, 200 метри, слухът е ограничен, но Аллах е всечуващ, чува всички наведнъж, без значение от тяхния език, от тяхната далечина или близост. Такъв пример ни дава Коран Керим. Хазрет Айша казва: пречи се онзи, чието слух обхваща гласовете. Възхвалява Аллах. И казва какво? Казва: една жена на име Хауля бинту Са'лабе отива при пратеника салаллаху алейхи ва саллям и се оплаква от мъжа й. Еус ибн Самит. Казва: я Расулуллах, аз му посветих младостта, родих му деца, отгледах ги, сега той се отрича от мен с зихар. Думата зихар означава, има от традиция в невежеството, идва от захар. Захар означава гръб. Когато един човек иска да се отърве от жена, му казва: ти за мен си като гърба на майка ми, и става му забранена. Казва: сега той се отървава от мен чрез зихар. Казва: имаме деца, ако останат при мен, ще умрат от глад, аз не мога да работя да ги издържам. Ако останат при него, ще се погубят, няма кой да се грижи за тях. Този диалог се случва в стаята на Айша радиаллаху анха. Те двамата си говорят, Айша на 1 метър и слуша. И казва: едни думи ги слушах, други ми обягваха, не можех да чуя. А стаята на Айша е толкова голяма, представете си, когато пратеника салаллаху алейхи ва саллям ставаше за нощен намаз и върви на седжде, тя си дърпаше краката, няма къде да направи седжде. Мухаммед ибн Сирин, един от големите таби, казва: когато влизах при Айша да питам за наука, навеждах си главата, за да влезна. Малка стаечка. И въпреки това тя не може да чуе целият разговор между пратеника и тази жена. Но Аллах азза ва джал ни спосва аят, в който аят казва: кад семи Аллаху кауля лати туджадилука фи ехлиха. Аллах чу словата, която тя говореше за съпруга й. Айша не можа да чуе, Аллах азза ва джал от 7-те небеса чу този разговор и го документира в
Коран Керим. От тук виждаме, че Аллах Азза ва Джале е всечуващ. Затова всеки един човек, когато настани истински думичката есемия, всечуващ, това ще го предпазва от лоши слова. Другото, което искам да спомена, случката с Ибн Омар, Абдулах Ибн Омар, този достоен сахабин, който изпита този човек, робът, и в знак на благодарност откупи го и даде му стадото. Ислямската религия ни дава много примери, но всички ние може да дадем пример от нашето ежедневие. Когато един човек е навън на улицата и неговото дете направи някаква беля, той пред хората какво казва? Ела, синко, не е така. Обаче после казва, като идем вкъщи, тогава ще видиш. Какво го възпира да накажеш детето? Срама от хората. Един учен излезнал по улиците, един невещ човек започна да го обижда, да го псува, да го критикува. Той знаете ли какво е отвърнал? Ако Аллах не ме чуваше, какво щяха да ти чуят ушите? Какво го възпира него? Това, че Аллах Азза ва Джале го чува. Абдулах ибн Месуд предава случка, казва, както стояхме с Мухаммед салалаху алейхи ва салям, един човек стана, излезна от аудиторията и друг започна да говори за него. И Мухаммед салалаху алейхи ва салям казва, тахаллел, казва, стани и си почисти зъбите. Казва, я Расулуллах, не съм ял месо, защо да ги чистя? Казва, тук-що яде от месото на твоя брат. Друго предание, което ни предава Джабир ибн Абдулах, също достоен сахабин, казва, както си стояхме един ден с Мухаммед салалаху алейхи ва салям, усетихме миризма. И казва, знаете ли каква е тази миризма? Те отвърнаха подобаващо. Аллах и неговия пратеник знаят най-добре. Тогава казва, това е миризма от човек или от ваши братя, които удумват и попадат в частта на други мюсюлмани. От думички. И са усетили миризмата. Когато стана спор между Хазрети Айша и Хафса или Сафия, една от двете, Айша се ядоса и казва, я Расулуллах, какво намираш толкова в нея? Достатъчно, че тя и само така направила, че е ниска. Тогава Мухаммед саллаллаху алейхи ва салям казва, мехя Айша, замълчи Айша, и изрече дума, ако се потопи в морето, ще зарази цялото море. Една дума. А ние днеска може би сме заразени от нашите думи и вече не ги усещаме. От заразата, която ежедневно или всеки час човек удумва, говори за своите братя, говори за тяхната чест и така нататък. Абдулах ибн Месуд казва, езикът е органа, който има най-голяма нужда от затвор. Казва защо? Защото човек с една дума влиза в исляма, с една дума излиза. С една дума влиза в никях, с една дума излиза. И казва, езикът е нещо, което има най-голяма нужда от затвор. Друга случка, която искам да споделя, това е похода при Табук. Когато мюсюлманите тръгват на този поход, дълго разстояние, изморително, една група се отделят и започват да говорят за тези отпред. Казват, не сме виждали като нашите другари. Визират пратеника и сахабите около него. Казва, най-страхливи на битка, с най-лъжливи езици и с най-големи стомаси. Мислят само за храна. Тогава един сахабин чу и казва, ти си мунафик, непременно ще известя пратеника и препуска коня да стигне. Този човек, докато настигне пратеника на няколко метра, Аллах Азза ва Джале го изпревари и ни спосла аети, които аети ще се четат до съдния ден. Казва Аллах Теаля, وَلَئِنْ سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبْ. И ако ги попиташ, непременно ще кажат, ние си бъбрихме и се забавлявахме. Той сахабин отива и казва, я Расулуллах, обаче аета беше слезнал. Върна се при тях и ги пита защо. Казват, я Расулуллах, пътя е много дълъг, изморителен, ние само си бъбрихме и се забавлявахме. Как? Като удумват и се подиграват на пратеника и на сахабите. Вижте, вървят на битка, в жега, оставили се семействата, може да умрат на тази битка. Тогава Аллах Азза ва Джале пуска следващия ает и казва, кул
Биллахи ва аятихи ва расулихи кунтум тестехзиун, каже и Мухаммед, нима на Аллах, на неговите аяти и на неговия пратеник се подигравате, ля тезиру, не се оправдавайте. И слезна хукум, шериатско решение за тези хора. Кат кефертум ба'де иманикум. Вие станахте неверници след вашата вяра. Представете си, за няколко думи човек излиза от исляма. От тук искам набързо да отворя една скоба, един апел първо към мен, след това и към всички вас. Защото се наблюдава една тенденция в мюсюлманите, може би останала наследство от комунизма, да се подиграваме, да измислиме вицове за исляма и за най-вече за ходжите. Той е така, той е онака. Когато ние се подиграваме на този човек, ние не се подиграваме на хайри. Ние се подиграваме на титлата имам. И човек без да се усети, често пъти се подиграваме на хора с бради, на жена, че се е забрадила, хора ограничени, хора с капаци, хора без капаци. Подиграваш се на исляма, подиграваш се на повелите на Аллах. Може да си насъжде и да си изпаднал в неверие без да усетиш. Затова всеки един човек трябва да си премеря своите приказки по отношение на религията и религиозните хора. Другото нещо, което искам да спомена в заключение, дано да не го отекчавам, но искам да завърша. Случките, които ни дава Корана, са много. За това, че Аллах е наблюдателя, за това, че Аллах е всезнаещия. Но в заключение, всеки един човек, когато иска да подобри своето положение, трябва да разбере неговият път, върху който върви. На къде отива? Когато човек си спомня, че утрешния ден ще го поставят в гроба и ще бъде питан, тогава неговата вяра се засилва. Неговият език става по-предпазлив. Енес ибн Малик предава хадис, в който казва, както си стояхме, Мухаммед салалаху алейхи ва салям се засмя. Така че му видяхме крайните зъби, кътните. Казва, я Расулуллах, защо се смееш? Казва, смея се на това, на което Аллах се засмя. Какво се засмя Аллах? Казва, на съдния ден ще дойде човек и Аллах ще го съди. И този човек ще каже, я Рабби, не искам за свидетел срещу мен никой. С фулян се скарахме, с този нямахме добри отношения, с трети деляхме имот, с четвъртия деляхме момата. Той ще излъжи за мен. Искам аз да си бъда свидетел. Казва Аллах Теаля, Елийауме нехтиму аля ефуахихим. Днеска ще запечатаме тяхните усти. Фетуке лимуна ейдихум. И ще ни говорят техните ръце. Уатешхеду ерджулухум. И ще свидетелстват техните крака бима акяно яксибун. За всичко това, което са придобили. Аллах Теаля ще каже, добре. Не искаш свидетели? Не искаш. Ще запечата неговата уста и ще каже на органите, говорете. Тогава очите ще кажат, я Рабби, ние в еди кой си ден гледахме еди къде си. Ръцете, я Рабби, еди кога си извършихме еди какво си. Краката, я Рабби, еди кога си вървяхме към харам за еди какво си. Всичко ще говори. Тогава този човек ще започне, Аллах ще му отпечата устата и ще каже, Валлахи ма феалто. Кълна се в Аллах, не съм го вършил това, не съм го казал. Казва Аллах Теаля, Ва ехлифуне лаху кема ехлифуне лакум. Казва, ще му се кълнат на Аллах, така както се кълнат на вас в земния живот. Ва ехсебуне еннахум аля шей. И ще смятат, че нещо са направили. Ще искат да измамят. Но Аллах Теаля ще даде така, че органите да говорят. В друг аят казва, وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ. Казва, и в деня, когато Аллах съживи, събере враговете на Аллах, подведени към огъня, те ще бъдат в уплах, ще се страхуват. Хатта иза джауха шехиде алейхим семухум. И когато стигнат до Джехенема, срещу тях ще свидетелстват семухум, техният слух, уебсарухум и тяхното зрение,
Уаджулудухум, дори и тяхната кожа ще свидетелства срещу тях. Бима кяну я'мелун, за всичко това, което са вършили. И те ще се обърнат и ще кажат: Вакалу ли джулудихим лима шахидтум алейна. Ще каже на кожата: защо свидетелства срещу нас? Тя ще отвърне: Вакалу ентаканеллаху еллази ентака кулле шей. И Аллах тя позволи да говорим така, както позволи на другите органи. И тогава той ще започне да се проклине и ще каже: Тебеллакум, проклети да сте. Допреди малко искаше свидетел само себе си, не иска хората, сега ще проклина неговите органи. Другото нещо, което трябва да знаем, че на съдния ден, освен нашите органи, и земята ще бъде свидетел срещу хората. Това, което днес много от нас не усещат. Отивам някъде далече, върша нещо, никой не ма е видял. Добре. Обаче самата земя, върху която си стъпвал, тя на съдния ден ще свидетелства срещу теб. Йауме изин тухаддису ехбараха. И в този ден, когато земята разкаже за нейните вести. Я Рабби, еди кой си, еди къде си, еди кога си, върху мен извърши това и това. Стъпките, които движим, те също биват записвани. Бени Селеме, племето, което живееше далеч от джамията в Медина, идва и казва: Я Расулуллах, разреши ни да си направим къщи близо до джамията и да се кланяме. По-близо да сме до джамията, да сме всеки намаз тук. Тогава той каза: Диярукум, тук тъбу асарукум. Казва: останете си по домовете, записва ви се всяка една стъпка към джамията. Както има хадис шериф, когато човек вземе абдес в къщи, хубав абдес, цялостен, тръгне към джамията, на всяка една стъпка му се записва добрина, премахва му се злина и се издига с една степен нагоре. Казва Аллах Азза ва Джал: Инна нахну нухил маута ва нектубу ма каддаму ва асарахум. Наистина, ние съживяваме мъртвите и сме записали всичко, което те са представили хората на съдния ден, ва асарахум, ва техните стъпки. Затова и някои учени казват, когато един човек е правил грях на дадена земя, желателно там да направи севап, добрина, изхождайки от аята иннел хасанат юзхибне сейят. Наистина, добрините премахват злините. Другият свидетел, който ще бъде срещу нас на съдния ден, това е времето, което пропиляваме. А каза Мухаммед салаллаху алейхи ва салям, два дара много от хората ги пропиляват, не ги оценяват: здравето и свободното време. Друг хадис каза Мухаммед салаллаху алейхи ва салям: няма да се измести крака на Адемовия син дори една педя на съдния ден, докато не бъде питан за няколко неща. Едно от тях е за времето в какво го е прекарал. Един от големите и достойни учени, Хасан ел-Басри рахимахуллах, чието думи учените казват, че трябва да се записват с вода от злато, защото той е един мъдър човек, един велик човек, казва: няма момент, когато един ден му се пукне утрото, раното, този ден се обръща и казва: Ебне Адем, ена йомун джедид, ва алейки шахид. Едемов син, аз съм нов ден и ще бъда свидетел за теб или срещу теб. Казва: за това се възползва от мен, защото когато си замина, повече никога няма да се върна. Други негови думи казва: земният живот е 3 дена. Вчера, утре и днес. Казва: що се отнася до вчера, той е заминал, никой не може да го върне. Направил си добро или лошо, този ден някой може ли от нас да върне вчера? Никой. Казва: що се отнася до утре, откъде да знаеш, ти може да не го завариш. Някой има ли гаранция, че утре ще бъде жив? Никой. Казва: остава ти само днес, ти си негов и той е твой работи. Другият свидетел, който споменахме в лекцията на съдния ден, това ще бъдат мелейкетата, нашите писари. Wa inna alaykum lahafizin kiramin katibin ya'lamuna ma taf'alun. И наистина върху вас има пазители, праведни писари и знаят всичко, което вършите, записват го. И несъмнено на първо място си остава аята: wa kafa billahi shahida. И достатъчен свидетел
за вас е Аллах. Аллах те вижда. Аллах те чува. Кога човек извършва грех, когато неговата вяра отслабне, когато неговото чувство за муракаба, за наблюдение е изтрито, тогава човек изпада и в зина, и в алкохол, и в кражба, и в престъпления. Но каза Мухаммед салаллаху алейхи ва салям: ла язни зани хина язни ва хуа муъмин. Мюсюлманинът не извършва прелюбодеяние, когато е вярващ. Някои учени казват, когато един мюсюлманин извършва зина, имана излиза от него и стои като облак. И когато извърши този порочен грех, се връща. Но тук въпросът е, ако аджаба в този момент, мелейкето ми вземе душата. Затова завършвам с думите на Хатим ел-Асам. Един също голям мъдрец и учен казва: споразумей се с твоята душа върху 3 неща и ще спечелиш. Кои са те? Казва: когато говориш, знай, че Аллах те чува. И когато вършиш нещо, знай, че Аллах те вижда. Казва: и когато мислиш нещо, знай, че Аллах го знае. Моля се на Аллах азза ва джал да ни дари с истинска вяра, с истинско муракаба в тази прекрасна нощ срещу петък, да опрости нашите грехове и да ни събере всички заедно, както сме тук в дженнета. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин валхамдулиллахи раббил аламин. Ал-Фатиха.